Да, продукция. Докато съдя и се мисля, дали да не ги дисна, стигам до извода, по-добре да се пречистя. Мисълта ми нека се превърне, права писта е широка. Смисъла да гоня, бронята не може се да сложа, търпението ми вкисна. Смисъл има ли въобще да мисля, има когато слушам и мисля. Виж сега проблема ми възникна, щом си позволих да обихна егоистка. Знатай, това съм рипкал, тиквата не стана каляска. Пепеляшка не може да бъде просто някаква никва. Свикнах, даже споменът с болката да ме оплита в дълбоките води, да пувам не исках, но трябваше стисках зъбите до края. И точно преди него залитнах, често се питам, що когато щастието ми намигне, следващия момент надалеко отлитам. Пак ли съм удам, назад ли се връщам, толкова съм купав. Не, вече парам всичко, само щом го пипна. Достатъчно изминах, виж ме изтувах, сега за безправих се след като рухнах. Вече гледам истината в очите си с усмивка. Знаете колко бях напилен, агресивенето като ухилен. Бях си мислех за самоубийства и не защото напълно ме писна. В романа да бич, туда се им трисла. Смея се като сетя за случките. От навиците стари гадни отучих се. Спрях да търся вината в другите. Подбирам се вече внимателно в другите. Виж какво стана, сега мишка си в капана. Затова ми позволи в душата ти да вникна. Не казвам, че лесно ще те измъхна. Радвам се, че вече не съм такава мисирка. Да ти гледам на земята, просто ли те подмина. Не съм фокани за тебе, без да се замисля. Проблемите решавам ги само докато мигна. Уверено прескачам ги всичките три. Нека целият свят срещу мен да тръгне. Аз няма да тръгна срещу тях. Нужни са ми само две колони, лява и дясна. И микрофон, който е готов да издържи на моя гняв. Оставете ме сам по пътеката, която ме избива на смях. Пък и в душата ми е храм, оставете ме там. Нека аз да съм убиеца на всеки страх. И когато в главата ти е жар, моята е пентаграма. Аз няма да подмина този, който има нужда. Но пак е драма, че след като помогна гневът за повече и повече се възбужда. Ако съветите се бужда, не отваряй очи, стаята вече е чужда. Защото където и да си, светлината някой ден всеки ден от нас го напуска. Това е муза, на която наделее ли всичките може да поудеете наведнъж. Аз съм такъв, че дори жена да се трябва да дойш да ми кажеш нещата в очите като мъж. Сега дръж се на положение, мое рабство и няма гран съвпадение. Да извърша престъпление, няма как, ако направя така да се чува само моя град.